Това сразу вече го държи. Само ако искам някой по краката, ще се опитам да направя съвсем покилива. СПА центърът предлага специализирана, висококвалифицирана кинезитерапия, която може да бъде индивидуална и групова, различни видове масажи, спа ритуали, парна баня, джакузи, сауна като спа процедури и добре оборудван фитнес център. А с какво е по-различен вашият център от останалите? Аз не бих казала, че той е по-добър, понеже имаше и такива въпроси. Хората ще преценят това. По-различен е на първо място високо квалифицираните специалисти, добре обучени, бивши наши възпитаници, част от тях. За мен по-специалното е разположението на СПА центъра. Самото място е едно уникално съчетание на спокойствие, тишина, чист въздух и природа. И това е изключително ценно. Работното време ще бъде от 9 до 9 часа. Надяваме се много хора идвайки да останат доволни и да посетят отново спортно-възстановителния център Бачиново, както индивидуални посещения, така и организирани групови. Бъдещето ще покаже, надяваме се времето да оправдае нашите очаквания. И до година, живот и здраве, може да се видим отново. Доктор Тодорова, разкажете ни малко повече за тази апаратура, която виждаме тук в спортно-възстановителния център. За купуването на тази апаратура има идея в този център да не се посещава само от здрави хора, а и от хора с увреждания. Това е много високотехнологичен апарат, който е внос от Щатите и се казва Интелект. В него са вградени няколко модула. Един е за всички нискочастотни токове, които съществуват в нашата специалност. Има модул за лазер терапия, модул за ултразвукова терапия и модул за вакуум терапия. И се предполага, че тук хората, които посещават този център и хотелската част, може да имат някакви увреждания от рода на артрозните болести, което е популярно след народа, шипове, коренчеви увреди, дискови хернии, плексити, радикулити. И в този аспект ще се прилага и за лечение, не само за възстановяване на здрави хора. Това е идеята.